Винаги така ще започвам. С едно въртване и... 50 коинс! Ти баваш ли се? Тотално разочарование, но все пак ние започваме с играта. Вау! Така. Картата не ми много харесва. Но няма значение да видим как се представяме. Не сме много хора. 12 човека, вау. Аз забравих колко хора сме по принцип. Супер. Така, аз съм забрал да цъкам. Мале, това ще бъде ужасяващо просто. Така надолу. Не съм играл Skywars от доста време. Хе. Това не е на Insane Mod, тъй че ще бъде малко по-трудничко от обикновеното. Така да видя сега. Значи, айде де. Забрал съм да държа шифта, вау. Така. Маля, ако някой ме цепне с яйце. Направо по-са ще го цепна хубаво. Добре, вече сме тука. Така, вадиме си туй. Тук има диамантини неща. Качваме се. И браво, че ми извъннаха по телефона току-що. Така, диамантена каска. Супер. Качваме се нагоре. Тук няма нищо друго. Добре, значи слизаме. Така, тук горе-долу хубави неща. Охо. Тук битката е започнала. Добре, сега аз се намесвам. Някой е спал на Облейс, това не ми харесва. Никак даже. 6. О, боже. Това не е най-новата версия, зато е така. Така, този пичовач трябва да умре. Проблемът е, че той не ме забелязва. Аз съм в гръб обаче. 7 кръв. И умря. Така. Взехме златна ябълка. Фак. И хакера започва да ни бие и ни унищожи. Просто нямаш как, хакер. И започваме с втората игра, която е на Insane Mod. Предния пич беше 100% хак, просто нямам никакви съмнения за него. Той ме удари милиард пъти в секундата. Няма начин да не е. Така, тук горе-долу добро начало. Всъщност не е много добро ден, но няма значение. Охо, добре. Момент само да не фейлна, че знаете, аз обичам да почвам много добре и после да фейлвам по брутален начин. Та сега да видим, ще тръгнем директно към мидъла. Мале колко се моля, някой да не ме бутне. Защо ли го казах? Искрени благодарности на предния пич, а сега продължаваме с втората игра. По-скоро това е трета, втора на Insane Mod. Така, добре. Имаме малко повече късмет този път с броните. Така. Само че меча... Охо! Отново имаме малко късмет при меча. Така, 52 блокчета. Той пич го загази тука. Рип. Rest in peace. Фак! Този път! Ай! Мали! И така. Не знам коя игра това е подред, хора. Но ако сега видя хакер, ви казвам, просто не знам. Нямате си на идея колко мазни хора има на този свят. Просто то е очизвадно. Рови си в честа, удрям го, обръща се и ми пука главата. Просто той... Аз след това не мога да го докосна, той ми ме разбива. Вие нямате си на идея. Охо! Такъв ли късмет имам аз, бе? Добре, давайте към... Не! Фак! Нямам достатъчно блокчета. Are you kidding me? О, мага. Аре, бе! Умри! О, мага, как го измамих. Той не ме видя. Ама проблемът е сега, че не мога да стигна до мида. Аз защо чупа санда, като санда не може да такова въздуха? Не, те сега ще вземат мидъла. Добре, сега стана много... Пич! Лава ли ще ми пускаш? Добре, убихте, ама вода! Плиз! Някой! Вода! Умирам! Край горя! Фак, ще умра! Хора! Сериозно е! Умирам! Не! Марко ме уби лавата! Оцелях! Дори на съвсем мъничко кръв. Аз оцелях. Проблемът е сега, че дори да стигна на мидъла няма какво да направя. Player след двама. Този там пича взел всичко. Така един час съм рип 100%.
Сега ако скочи, той ще ме види. Много ясно. Ще пусна факания shift. Даймонд, бро. Еми хора. Все пак ще му се пробвам. Надявам се да има някакъв лак. Да, имаше, ама така един, че не успях. Добре, втора позиция. Все пак попаднах на игра, дето мисля, че нямаше хакери и съм доста доволен от това. Добре хора, паднахме се на хубава карта. Сега обаче надявам се да има и хубав късмет. Трябва да завладея мидъла. Само че това ще бъде доста трудно, даже ако не е невъзможно. Защо честа не ми е до другия? Да, защото ще е тук много ясно. Добре. Гордо. Бива. Сега обаче ако никой не ме бутне докато отида до факания мидъл, ще бъде прекрасно. Фак, май няма да ми стигнат блокчетата. Все пак имам някакви други. Добре, стигат. Така. И сега, моля. Чум, че има някой зад мен, май. Така ли е? Да, имаше някой. Така. Долс бич. Така. О боже, някой ги преробил. Защо ли питам? Рип. Ябълката. Шарпнес. 6. 6,25. Мали имам много готини шансове. Нямам броня. Много е важно бронята. Благодаря ти, скелетън, помагаш ми. Не, този път нямаше как. Ами ще бъда на трета позиция, може би. Еми, то спичо къде си появи с тия айтеми, бе? Голям лък. Няма значение хора, аз ще приключвам до тук с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако и така хареса, го след един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ми сте всеки ден. Бурчак сме, не ще си ме следващия клип. Чао!